Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Ивелин Попов бе избран за футболист на 2016 година у нас, след като спечели 56-то издание на анкетата. Негови подгласници са Светослав Дяков и Владислав Стоянов. Следват подробности. Националът и полузащитник на Спартак Москва Ивелин Попов събра 161 гласа и отново бе определен за номер едно сред българските футболисти. Той посвети наградата си на своя баща, който празнува имен ден. Хубаво, че съм първи, че не съм му купил подарък, ще му подаря нея. Очакваше ли я тази награда? Честно казано, и от медиите, и от приятели, познати, разпитвах какво е класирането. Никой не искаше да каже много дълбока тайна. Всеки мисля, че от претендентите, които са били тук, всеки се надява да е той и радвам се, че съм аз. Това означава обаче, че си се вълнувал, щом си разпитвал. Разбира се, вълнението изчезне ли, по-добре да не се явяваш и да не правиш това, с което се занимаваш. С 2-3 гласа по-малко на втора позиция остана капитанът на Лудогорец и националният тим Светослав Дяков, който бе големият фаворит. Приемам като награда, второ място в България, за мен е чест, нямам претенции никакви, аз съм доволен от това, което постигнах. Топ 3 допълни още един футболист на Лудогорец и национал, вратарят Владислав Стоянов. Той получи призи за номер 1 на своята позиция във футболният ни шампионат, като остави след себе си Боян Юргачевич от Левски и Мартин Луков от Дунав Русе. По-скоро не тежат да задължават, тъй като това така ме амбицира през следващата година да покажа, че това не е случайно. Лудогорец пребори конкуренцията при треньорите и наставникът на шампионите Георги Дерменджиев бе определен за номер 1. Ще оправдаят тяхното доверие към мене и ще направим всичко възможно лятото да доставим отново удоволствие на българския фен, отбора да играе в група в АФА на Шампионска лига. Лудогорец взе още 2 индивидуални отличия. За най-добър полузащитник в първенството бе избран Марселиньо, както и най-добър сред чужденците стана Джонатан Кафу. Кафу обаче изненадващо стана втори при нападателите, където спечели 36-годишният таран на Локомотив Пловдив Мартин Камбуров. Пребори конкуренцията на футболист като Кафу, който се говори, че има интерес от големи европейски клубове. Това ласкалите. Какво да ме ласкай? Аз съм по-добър футболист и нормално да спечелам. Най-добър сред защитниците е Димитър Пиргов от Левски. Той взе и награда заедно с брат си Илко Пиргов за лъвско сърце, каквато получиха и братята Веселин и Йордан Миневи. Тя им се присъди за това, че играха броени дни след смъртта на техните бащи. Яд Хамут от Локомотив Пловдив и Кристиян Добрев от Ботев Пловдив бяха наградени за това, че дебютираха едва 15 годишни в първа лига. За най-проспериращ млад играч в България обаче бе обявен Петко Христов от Славия. Моята амбиция е да заиграя в отбора Славия като твърд титуляр и евентуално трансфер в чужбина. Бившият спортен министър Весела Лечева връчи награда на президентът на Българският футболен съюз Борислав Михайлов за построената нова база на националните отбори в Бояна. А всички призьори бяха определени след анкетно гласуване, в което участваха 101 спортни журналисти от 50 електронни и печатни медии. Сега следва и най-интересното от старта на зимата подготовка на първите два отбора в класирането в първата ни професионална футболна лига – Лудогорец и Левски. От Лудогорец признаха, че водещи европейски клубове се интересуват не само от Кафу и Вандерсон, но и от други играчи на българския шампион. Играчите на Лудогорец в момента са сериозен обект на интерес. Но това не е изненадващо, не само предвид представянето ни в Шампионската лига, предвид и че самите играчи са качествени, с които разполагаме. Клубът за сега не иска да се разделя с звездите си на всяка цена, освен ако не става дума за много голям трансфер. Зависи от офертите какви ще бъдат, как ще ги одобрят собствениците. По моя преценка повече от един или двама футболисти максимум не може да има изходящ трансфер. През паузата до сега Лудогорец се посили единствено с Жоао Пау от Ботев Пловдив. Бразилският нападател призна, че предпочита да играе по крилата, но може и на други позиции. Да, имах други оферти, но избрах Лудогорец, защото е най-добрият отбор в България. Откакто съм тук, те са на първо място и играят добре. Затова избрах офертата на Лудогорец. Разбрахме се бързо и спокойно. Лудогорец, който е лидер в първа лига, продължава участието си в евротурнирите, като на една 16-ти на финалите в Лига Европа за съперник има датският Копенхаген. Първият матч е на 16 февруари, е реваншът на 23-ти. Наистина така доста хора ни считат за сигурни шампиони, но ако си помислиме и за секунда, че така ще имаме големи ядове. И наистина ще ги имаме. Трябва да играме много, много сериозно всеки един матч. Матчовете в Европа там е по-лесно, тъй като там винаги излизаме с мотивация, с която трябва.
там по-различна цялата обстановка. И стадиони, и съперници. Но ние нямаме право да изоставяме българското първенство, защото до години искам отново да играем шампионска лига. В неделя Лудогорец заминава на подготвителен лагер в Анталия, като на турска земя тимът ще изкара един месец. Вече са уредени контроли с руския Арсенал Тула, полските Ягуония и Термалика, словашкият Тренчин, украинския Заря Луганск, чешкия Жлин и беларуският Бате. Още един млад треньор влезе в щаба на Левски. 33-годишният бивш футболист Цветомир Валериев е новият помощник на Елин Топозаков и Асен Букарев. Той бе единственото ново име на Герена в първата за годината тренировка на тима. Само 15 футболисти стартираха подготовка, като от чужденците се появи само словакът Роман Прохаска и то директно от летището. Останалите чуждестранни играчи, както и единственото зимно попълнение на сините за сега, Амаду Сукуна, ще се присъединят от утре към заниманията. Все още не е ясно колко нови играчи ще има, а само на какви позиции се търсят. В защитната линия имаме няколко поста, които искам да бъдат подсилени. Със сигурност са така външни атакуващи полузащитници също имам нужда. Левски със сигурност няма да разчита повече на нападателя Илиан Мицански. Топозаков коментира информациите за раздяла с Симон Сандберг и Сърджан Лукин. Като треньор за мен е Лукин, никога не е стоял под въпрос дали ще остане в отбора. С Симон имаме така някои разговори. Надявам се да намерим добро решение и за двете страни, както за нас като клуб, така и за него като футболист. В отбора за пролета се завръща вратаря Николай Кръстев и нападателя Илия Димитров, които бяха преотстъпени. Сините ще тренират в Драгалевци до вторник, когато заминават на лагер в Кипър, който ще продължи до 22 януари. Вторият е пак там от 26 януари до 9 февруари. Най-добрият български сумист Даниел Иванов Аояма стартира с загуба своето участие на силния турнир за купата на императора Хацубаши в Токио. Той отстъпи в първия кръг на Маегашира Хукуто Фуджи. Това бе всичко в днешното издание на Тайм-аут. Очаквайте ни отново следващата събота и неделя от 19 часа. От мен и целия екип ви желая приятни минути с нашата програма.